Ще видим едни кадри от много далече. Сега ли е момента? Сега е момента за тези Исландия, кадри. Един наш сънародник, Георги, мисля, че се казва. Георги Георгиев. Събра доста голямо внимание към себе си. Сега ще видите с какво. С тази невероятна близост до изригващия между 5 и 10 кубика в секунда излизали от този вулкан в Исландия. След малко ще опитам за трети път днес да му кажа името. Добре. Имаме връзка с Георги. Добро Виждаме утро. Го вече. Добро утро. Ало, добро утро, здравейте. Разкажете ни, как тръгнахте, как снимахте, с Виктор се чуихме, как точно е заснето това и доколко безопасно всъщност е било? Първо искам да кажа няколко думи за самия вулкан, че той изригна на 19 март тази година и все още има вулканична дейност до ден днешен. Самия преход до там, самия вулкан е разположен в долина, в доста отдалечена долина. И самия преход до там е доста сложен, доста труден и дълъг. Ние сме в много голяма еуфория. Ти си малко натъжен или изморен от този преход. Кажи ни за момента, в който се доближаваш максимално близо, защото аз, понеже нямам с какво да сравня, не мога да преценя мащаба. Това колко е голямо? Ей, това, което виждаме в момента. С какво да го сравня? Доста е голямо, може би с размерите на малка сграда, самия кратер на вулкана, откъдето изригва лавата. Може би може да го сравним с малка сграда, може би двуетажна. Добре, и това е тая рекичка? Тази рекичка, тя вече почва да тече като част от кратера на вулкана се чупи и точно това е уникалното за моето видео, че аз успявам точно този момент да го заснема в перфектно качество и от перфектния ъгъл. На колко метра, там където изригва, те пак ще завъртят същите кадри, на колко метра си от тази малка сграда ти самия къде стоиш? Сам ли си носиш оборудването? Имаш ли помощници? Не, аз лично бях само с един приятел. Само нямах помощници за самото заснемане. Аз лично бях на около 150 метра от самия вулкан. Имаш ли резервен дрон? Не, това беше единствения и беше доста ветровито и доста се притеснявах, че може да не успея да върна дрона. Но за щастие успях и мога да споделя тия кадри с вас и с останалите. А какво те мотивира да го направиш това? Да проявиш желание да снимаш точно такава картина? Тя наистина е доста зрелищна. Може да повторите въпроса, извинявам. Какво те накара да заснемеш точно тези кадри? Защо отиде по принцип, там? 150 метра от един вулкан. За първи път ли снимаш нещо подобно? Аз по принцип се занимавам професионално с фотография и видеография и с дрон пилотиране. И това просто беше огромна възможност. Ходил ли си на други такива места? Моля? На други такива места ходил ли си да снимаш? Това за първи път ли ти е като приключение? За първи път присъствам на подобно изригване и наистина не може да се опише с думи. Какво мечтаеш да снимаш? За бъдеще подобни работи. А може ли да се спечели ти пари? Освен преживяването и удоволствието, с тия кадри какво може да се направи, освен че ги сподели с всички? Не съм мислил за пари. Реално аз просто исках да ги споделя. Да споделя реално работата си, защото наистина положих доста усилия за да стигна до там, за да осъществя самите снимки, да върна дрона, да успея да кача кадрите на компютъра, да ги обработя и да ги завърша като клип. И реално не съм мислил за... Да, за всичко за удоволствие е било в случая това приключение. Тук не изглежда много безопасно от тук, но... Ами със сигурност не е най-безопасното място, на което може да... Ами поздравления за смелостта и за хубавите кадри, които видяхме. Как се казва вулкана, че не мога да го кажа? Я да видим. За съжаление не мога да... Да, добре, знаех си. Благодаря ти и хубав ден ти пожелаваме. Продължаваме след малко. И аз.